Здравейте, скъпи зрители! Вие сте със седмичното коментарно предаване на телевизия България 24 «Полюси», което си поставя за цел да ви информира за процесите, които движат прехода на съвременния свят от еднополюсен към многополюсен. Основната тема на днешното предаване, разбира се, ще бъдат току-що прясно миналите избори за президент, с които Владимир Владимирович Путин беше избран при рекордна избирателна активност и с рекорден резултат. Ще обсъдим и кръглата годишнина от присъединяването на Крим и Севастопол към Руската федерация. За тези теми съм поканила висок гост, една от героините на съвременна България. Жена създала цял един олимпийски спорт. Защото, нали, не се съмнявате, че от Русия до Съединените щати, от Япония до Израел и до Испания, всички играят художествената гимнастика на Нешка Робева. Госпожа Робева е в студиото. Благодаря ви, че приехте поканата ни. За нас е чест да ви видим тук. Преди обаче да мина към темата за 10-те години, колко бързо минаха от как Крим се присъедини към Руската федерация, не мога да издържа на изкушението да кажа 5 приказки за това, което стана преди час, час и нещо. България има правителство. Ау, каква радост! Аз пък никога не съм се съмнявала, че те няма да си поделят властта, защото ставаше дума за парцелиране на ресурсни, не само министерства, но и регулаторни органи. Презумно ми е минавало, че ще предизвикат предсрочни избори, още преди да са си, както се изразява един евроатлантик, преди да са си делнали ония милиарди, 12 милиарда и нещо са само по плана за възстановяване и устойчивост. Така че правителство ще има, това, което ние наблюдавахме, беше някакъв покер. Надлъгваха се, блафираха се и така. Тръгваме към основната тема. Госпожо Робева, вчера, с нощи, грандиозен митинг в Москва. Колеги, нека да пуснем малко покритие само от концерта на... Ето го, концерта в Москва по случай 10 годишнината от връщането на Крим и Севастопол в родния пристан, гласи лозунга. И тук Владимир Путин, който, забележете, излиза на сцената заедно със своите конкуренти на изборите, представителите на партията Нови хора, на Комунистическата партия, и, разбира се, по-известният от тях, господин Слуцки, представител и председател и кандидат за президент на Либерал-демократичната партия на покойния Жириновски. Те стоят до него. Путин сред възгласите Русия, Русия, сред море от знамена, обясни, че Крим като непотопяем самолетоносач, както го наричат разни геополитици, се е върнал в Русия, т.е. от тук са взели заглавието на концерта. Върнал се е в родния пристан. Той обясни също, че докато воюва, забележете, докато воюва, Русия строи железници, разгърната железопътна мрежа, която ще минава по тъй наречения сухопътен мост, т.е. четирите области, които за 2 години руската армия успя да отвоюва. И ще има директна ЖП линия между Ростов-на-Дон и Севастопол. Той отдели доста време и на Новорусия. Това са областите ДНР, Донецката, Луганската народна републики, Запорожие и Херсон. Каза, че тяхната съдба е била трагична, което всички знаем, че е точно така. Те дадаха огромни жертви в хода на агресията на Киев срещу тъй наречените сепаратисти.
И така нататък. Грандиозен беше концерта. Накрая всички пяха вдъхновено. Забележете, че Путин излиза на сцената както след изборите, така на 15, 16, 17, така и на 18, излиза заобиколен от много млади хора. Не знам дали имате 20 години някои от тях, които той нарича моя екип. Така, благодаря, колеги. Сега искам да припомня какво стана преди 10 години. Аз тогава бях сред 25-те международни наблюдатели на референдума в Крим. 25 представители от националните парламенти на държавите членки на Европейския съюз. Повечето бяха западни, от Италия, от Франция, от Австрия, ако щете, известния господин, той тогава беше и евродепутата Евалд Щадлер и така нататък. Мога да кажа, че хората се стичаха към урните с ентусиазъм. Първо, като пристигнахме в Симферопол, аз мога да говоря само за Симферопол. Референдумите бяха два. Един в Симферопол, който е столица на Автономна република Крим, а другия в Севастопол окръг, федерален окръг, както се нарича, с специално предназначение. Мога да говоря само за Симферопол, който тогава беше един много скромен град, с една стара социалистическа аерогара. Сега чувам, че е нещо съвсем различно. Но като пристигнахме там, в града нямаше ни един свободен хотел. Всички най-големи международни западни медии, това BBC, Reuters, за какво се сетите, Associated Press, CNN, NBC, всички бяха там. Присъстваха с огромни екипи, които имаха свободата да се движат навсякъде. За нас нямаше място. Ние с професор Велко Валканов, Бог да го прости, бяхме разпределени за селища около Симферопол, тъй като нямаше къде да ни сложат. Ни настаниха над Бахчисарай. Там, където Пушкин е писал прословутата си поема, в едно курортно градче, такова селище с бунгала. И ние тръгвахме сутрин в 5:30-6, той е дълъг, много дълъг град е Симферопол, за да минем оттатък Симферопол и да наблюдаваме по 3-4 секции, които си бяхме избрали. Умишлено си бях избрала да не съм в столицата, а да отида в по-глухите места, защото се очакваше, че ако ще има някакви фалшификации, те ще са именно там. Отивайки в 7 часа, се натъкнах на огромна опашка. Те бяха отишли в 6 часа по тъмно да чакат да пуснат бюлетината. Някои от тях се... Виж, видите, някои от тях се кръстеха, като гласуваха. Други се просълзяваха. Референдумът мина по всички стандарти на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа. Сега искам да ви пусна 4 минути. И накрая ще видите как Путин, заедно с Владимир Константинов, който е председател на съвета на Държавния съвет тогава, Сергей Аксенов, който е президент на Автономна република Крим, и Алексей Чалый, т.е. половера из брадата, който беше председател на законодателния орган на Севастопол, подписват договорите за присъединяване на двата субекта към Руската федерация. Колеги, моля видео.
Да, тук трябва да благодаря на правителството на Република Крим и лично на Владимир Константинов, който ми подари дискове с кадри от провеждането на референдума, част от които ви показах. Какво да ви кажа за тези хора, тримата, които извършиха нещо историческо. Сергей Аксьонов беше президент и беше избран 2019 година за пореден мандат, но миналата година напусна поста, за да създаде своя частна армия, частна компания като Вагнер. Тази компания се нарича Конвой и се занимава с охрана на стратегическите обекти в Крим, защото знаете, скъпи зрители, тук сме показвали неколкократно, че американците, например, извинете, господин Бен Ходжис, миналата година постави задача на украинците да унищожат Кримския мост, това е едно, и второ, оня голям хъб Джанкьой в северната част на полуострова и те редовно го обстрелват. Алексей Чали, той е с половера, това е един от на европейско ниво учен, академичен човек в областта на нискотемпературната плазма. Откривател, който обаче не обича да ходи с костюми. И просто не обича костюми и вратовръзки, затова пък той се похвали тогава, че съпругата му го е обзавела с достатъчно наброй пуловери. Това в рамките на шегата. Госпожо Робева, той Путин триумфира. 88% са гласували за него. Имате ли впечатление какво казват сегашните международни наблюдатели за това? Имам впечатление от това, което показват по нашите медии, но тъй като аз не съм човек, който ще се задоволи само да чуе нали, официалната позиция или информация, аз търся в YouTube. Да. И попаднах наистина на изказването на водача на френската група. Сега хората, зрителите могат едно нещо да отчетат, че се споменават определени държави, но Франция се подминава. Да, и да. Не се съобщава. Да. Защото все пак там е Макрон, нали? Да. Той искаше войски да вкарва. Да. И силно ме впечатли изказването на водача. За съжаление, не запомних името, нали? Ако знаех, че с това ще говорим, щях да го запиша, но всеки, който влезе в YouTube, нека да прочете мнението на френската делегация за проведените избори. То е впечатляващо. Първо, ръководителя на делегацията са 39 човека. Той казва кои градове. И да. Те обикалят най-големите градове. Да. И той казва така, в изборните секции видях такава техника, с каквато Франция не разполага. И той казва, аз от 20 години непрекъснато той участва, не в Русия, разбира се, на различни места, но казва, аз виждам как Русия се развива и изборите стават, тя върви към все по-прозрачни. Да. Точно така се изрази. Прозрачни избори. И другото, това могат да го намерят в YouTube. И отдолу ще прочитат една забележка. Името на водача, неговото мнение, той изразил мнение някога, че Крим трябва да бъде на Русия. Сега, защо се споменава? Това ясно е. Но той продължава. И както и да звучи това, аз лично го слушах, нали? Да. Той казва, аз не съм виждал толкова щастлив народ. Да. Разбирате ли? Да. Сигурно звучи като някаква точно така пропаганда като нашата. И той казва, във Франция много отдавна, казва, в Париж не съм виждал така щастлив народ. Това е махнато. Да, да. Но сега вижте, естествено, че другите ще говорят това, което искат от тях. Те няма да признават, че признават. А и много важно, признават или не. Това е един народ. И това не е случайно, нали, че толкова такъв процент, първо процента, който е гласувал, след това от гласувалите процент, те са във война, де-факто.
целият така наречен западен свят се е скупчил и отново, нали, ще има санкции. 14-ти пакет. И те, естествено, че руския народ, на който забраняват да влезе в Финландия, забраняват му там, забраняват му там, забраняват изкуството, културата, спорта. Когато последно чух какво правят с спортистите на Русия, аз казах, аз съм отвратена от това. Как така? Те ще излязат като неутрални. Да, ама специални наблюдатели във Фейсбук ще следят да не би те някъде да правят друга да пропаганда. Да кажат, че е спечелила Русия или че се е борят за Русия. Не, да кажат, че са руснаци. Какво значи да накараш едни млади хора да се отрекат от родината си? Първо, ние знаем какво е младият човек. Нали? Да. Една огромна част от тях, може да се каже, са аполитични. Но при това, което направиха с Русия, това, което направиха върху руските млади хора, нали, да отричат, да събарят паметници, да правят това непрекъснато, да ги сочат с пръст, те консолидираха. Да. И младите, аз между другото не крия, първо, не мога да си обясня тази, не обичам да употребявам така груби изрази. Затова няма да кажа идиотска пропаганда. Нали? Вижте, или тези хора, които правят такава пропаганда, самите те са елементарни и смятат, че с такава пропаганда ще омаят другите. Или смятат, че ние сме глупаци. Зрителите... Те смятат, че ние няма къде да ходим, защото... Вижте, смятат, имаме че... какво да видим. Защото вече, когато търсиш в интернет, когато търсиш източници, ги намираш. Нали? Да. Как така? Само камбаната, че забраниха руска телевизия. Това веднага възбуди в мен. Първо, така... Когато нещо ми забраняват, аз съм като децата. Естествено. Не сте само вие, да. Това е характерно. И аз искам да знам. Искам да видя. Дайте ми различни мнения. Дайте ми аргументи. Ето затова е нашето предаване, Полюси. Защото се опитваме чрез него да информираме нашите зрители, българите, да знаят какво става в една огромна държава с 11 часови пояса. Като казах 11 часови пояса, една от критиките към изборите в Русия и твърдения, че те не са честни, и че защо изборите били разтеглени в 3 дни? За да не може ли хората да проследят? Как да не може? Що там всичко е, както се казва, както вие подчертахте, автоматизирано. Те сканират на машини попълнените бюлетини и машината сумира сканирания вод. Ами, извинете, огромна държава от Балтийско море до Тихия океан, за колко дни, нали, когато на едното място е ден, утро, на запад, в западната част на Русия, дълбока нощ. Естествено, че няколко дни ще бъдат необходими. Те започнаха още на 25 февруари да гласуват. Хората, които са по кораби в открит океан, някакви отдалечени еленовъдни ферми, по-точно зад полярния кръг. Огромна страна. Това не може да е критика. Какво ще кажете? Аз, между другото, трябва да допълня французите. Матео Салвини, вице-премьер на Италия и министър на транспорта и инфраструктурата, каза, че Западът трябва да приеме изборите в Русия. Имаше предвид и в новозавоюваните области на Новорусия. Да. И че това е факта, не може да накараш един народ на сила да принадлежи към, примерно, киевския режим. Не може да стане това. И не е само той, разбира се. Веднага след това
както и при френския случай, излезе Антонио Таяни, външния министър, и каза, че те пък няма да признаят изборите. Е голяма работа. Да. Матео Салвини, да, неговия колега, който е вице-премьер, казва и излиза следващия министър и казва, ама не го слушайте това. Виждате ли как започва да се разчупва или най-малкото да се напуква този обединен блок срещу Русия? Аз бих искала тук Русия. Да кажа нещо, понеже в момента ми гостува моя приятелка от Франция. Тя е социалист, наистина, но те там са точно наистина като запалянковци. Ние спорим да. Понякога. И когато тя видя списъка на всички тези, тя вика, Нешка, те са десни, всичките ги познавам, те са ултрадесни. Викам, така ли ми? Тогава що казват, че Путин е комунист и там? Да, да. Имате предвид френската делегация от наблюдатели. Да, да, точно това. И другото, което е, аз не мога да разбера за какво става въпрос. Ние сме един народ. Русия е друг народ. Те така искат да живеят. Ако Путин беше отишъл на втори тур, ако беше даже на първи тур минал с 50 и да кажем малко, ако имаше ниска избирателна или това, тогава да кажем, могат да говорят. Но дори да е така, нали? Ама той бил ги затворил, ама той бил убил, той така. Ми чакайте, какво става в Америка с между Байдън и единствения му съперник, да, нали? Да. Какво става? Те ще го вкарат в затвора. Те го осъдиха на 82 милиона за някаква баба, която при 20 години изнасилил, обърнете внимание, в някаква съблекалня на магазин. Да, викала, излязаха маса да. Американки, се покриха с позор. Не знам как ни им е мъчно. Не, за децата е... им, за някой друг долар става дума. Ама, не, вижте, една пък обясняваше, че в асансьора я закачал. Ама кога било това? 70 коя година? Имаше един анекдот, да не го кажа руски точно. Не мога да го изкажа правилно, но за тая баба, дето плаче, крещи и те питат, нали, защо плаче? Ми обезчестиха ме. И те викат, кога? Ами 80 години или 70 назад. Е, защо плачеш? Приятно вспомни. Съжалявам за това, но не знам, има необясними. За мен лично, когато ние влизахме в Европейския съюз, ни говориха, че Европейския съюз е съюз на равноправни държави. И особено по отношение на културата, всяка държава, всяка страна ще запази своята национална култура. Това ще се подпомага. Това. В момента джендър културата, липсата на всякаква култура, желанието да бъде унищожена традиционната култура, да няма нации. Как така? Да, и да няма християнство най-вече. Не, най-вече православието се цели, за съжаление. Още Хитлер, знаете. Да. Хитлер цели точно православието. И знаете ли, само това искам да вметна. Аз не знам понякога как ми се появяват разни материали, но в YouTube търся нещо и изведнъж попадам на речта на немският президент в 21-а година. И това е по повод на 80 години от обявяването на войната Хитлерова Германия на Съветския съюз. Ако знаете този човек как говори, и той говори за това, че за съжаление, и той говори за престъпленията, които са извършени от тогавашна Германия, той казва, за съжаление, ние не направихме така, че всичко това, което е извършено, да влезе дълбоко, нали, в паметта на германците. И защото аз знам, аз съм пътувала доста много, когато поисках да видя концлагер, бях съвсем млада, и те казват, в Германия няма концлагер, те са изнесени. И аз казвам, има ли музей? Не, в училище не се изучава по този начин Втората световна война, за да не им се убива самочувствието, да не им се вменява чувството за вина. Да. Германският
Нали, немският президент точно това каза. И затова сега тази Урсула, както и този Макрон, нали, той може да не е, защото за да не им се вменява, те искат война. Те тръгват да обявяват, те искат отново да застанат срещу Русия. Да, да, една от зелените министърки в кабинета на Олаф Шолц, Аналена Бербок, вече заяви, ние сме война, ние сме във война с Русия, каза тя още миналата година. Оказва се, че тя е внучка или правнучка на един есесовец. Ма тя и Урсула е така. Той също говори президента. Той изброяваше концлагерите, жертвите. И той казва, трябва да се помни, че най-много жертви е дал Съветският съюз. 27 милиона, от които 14 милиона мирни граждани, жени, деца. Разказваше в Беларус как са ги прекарвали в редица и как са ги... И трябва да ви кажа, че имаше хора, които отдолу казваха, аз слушах и плачех. Да. Слушах и плачех. Ние трябва да знаем. Аз съм след военно поколение. Една година след война, нали, след мира. Ние знаем толкова много. За разлика от всичките сега, които... То затова се унищожава и променя историята. Ако те знаеха историята, нямаше да рушат паметници. И нямаше да внасят просташките си торти с детска главичка и с отрязък. А това беше ужасяващо. Знаете ли тази жена? Да. Когато я видя, затварям телевизора, защото я виждам как глозга една детска главичка и как се стича по нея. Да. За какво става въпрос? За каква просташки не става въпрос? Има нещо извратено. И не само в нашите психодесни, така и в Съединените щати, така и в Европа. Очевидно, тук става дума за една много голяма програма, замислена преди 30 години за подбор на антиелит. Забележете колко са елементарни, малокултурни съвременните лидери на Западна Европа. Имаше една Ли Стръс, която стана карикатура. Пък и Тереза Мей не беше кой знае колко умна. Сега, Емануел Макрон, който буквално миналата седмица приканваше Европа да не се страхува да вкара сухопътни войски, самия негов генералитет му се изсмя. Един от вече пенсионираните френски генерали каза, че в сравнение с руската, френската армия е като състав от мажоретки. Ама кого ли да вземеш? Американските специалисти, а както и четох мнението на един голям икономист, който казва, тази война и тези санкции тласнаха Русия да започне да развива своята икономика. И казва, и те върват толкова напред. И особено имаш един анализ за въоръжението. Нали, на Русия, сравнявайки с Америка, те казват, те ни изпреварват. Особено в военно-промишления комплекс, руския, както и самия Путин го изтъкна, е по-напред в модернизацията. Той така казва, в модернизацията. Те се защитават, вижте. Те се защитават. Това е Русия. Да. Русия. И аз бих искала да цитирам Гладстон. Да. Писах преди 2 години, даже сега Фейсбук ми го припомни, аз обичам Русия. И там Гладстон казва така. Русия е извън... Уилям Гладстон, министър-председателя някогашния от края на 90-те. Либералист. Да, либерал. Либерал. И той казва така. Каквото и да се пише за Русия и каквото и да се говори, тя извърши подвиг, нали по памет, цитирам, и ще да освободи десетки народи от робство. Да. Ние казваме, няма робство. Гласно казва, от робство. И казва, и това ще остави незаличима следа в душите на тези народи. Англичанин. Да. Гладстон, либерал. Да.
Ами няма как. Имайте предвид, че негов опонент, и той яростен опонент, е бил Дизраели, лорд Биконсфилд. Да, да. Но аз мисля, че си заслужава да се посмеем малко над последните изявления на едни политически фигури, които би трябвало да бъдат за пример. Ето, сега Макрон. Както му казват, момчето на Ротшилд. След като призова европейците да пращат сухопътни войски в Русия, той вчера казва, че ако Путин, че нямало да поздрави Путин за победата. Но ако му позвани, той ще дигне слушалката. Ще му дигне слушалката. Но нямало да го поздрави. А преди него една Кая Калас на една от прибалтийските републики, и тя министър-председател, каза, че тя нямало да нарича Путин президент вече. О, викам си, как ли го е преживял? Направо настръхнах. Това не могат да бъдат сериозни хора. Вие представите ли си един Шарл де Гол, Митеран, ако щете, и дори Жак Черчил, Ширак, който казва, не заклахме правилната свиня. Дори да, Черчил. Да, нали? Да излязат пред своите общества с такива елементарни съждения, които направо те сами си правят характеристика. Каквото и да ми говоря, че народите... да, Макрон бил пред избори и така нататък, и не може човек да е толкова глупа. Между другото, казват, че в България 16 срещу 17 март на летище София, четахте ли го? Са били стоварени към 300-400 френскоговорещи войници, натоварени в тирове като добитък и откарани в неизвестна посока. Между другото, искам само да ви попитам, аз не зная, нали, каква е вашата организация, но има един филм на френски разследващ журналист. Съжалявам, не помня името, но филма съм го гледала десетки пъти. Казва се «Украина. Маските на революцията». О, да, да, помня журналистката. Ами, да, да. Аз не знам дали имате право да го пуснете. Хората трябва да го видят. Там, нали, този френски разследващ журналист попада на инструктор и той веднага казва: «Вие сте французин». И казва: «Вие носите знака», нали, казва: «Вие сте, нали, приемате фашизма», нали, нещо такова, последователно, вие фашист, не казва точно фашист. И той казва: «Откъде разбрахте?» И той му показва знака. Да, нали? Да. И той казва: «Да, аз съм французин, инструктор съм», и той казва: «Обучавам, нали, украинците». Това е 15-та година. Да. И той го пита: «Добре, защо го правите?» И он си казва: «Защото ако Украина не спре Русия, тя ще нападне Франция». Да. Да. Вижте, те нещо трябва да кажат. Те нямат убедителен отговор на този въпрос. Това са професионални убийци. Аз не ги наричам професионални войници. Защото за какво воюват те? За пари. Да. Това са професионални убийци. Но френския народ веднага реагираха. Веднага реагираха, и то на много високо ниво. Интелектуалци, нали, да, журналисти срещу изказването на Макрон. И той издва под вилпашка. Нали? Да. Докато тук ние вече толкова сме се уморили. Ето, сега пътувам насам. И някакъв анализатор дрънка говори глупости наистина. Да. Защо му трябва на Бойко да махне Тагарев? Та това е символа на ПП. Той е символ Тагарев. И аз казвам: как така символ? На кого е символ Тагарев? Да. Ясно е защо искат да го махнат. Защото народа не го желае този човек. А той е толкова непопулярен, че е истинско петно. Ама какъв е той анализатор, който обяснява: това е знамето на ПП? Ами ако той е знамето на ПП, и мъртвите няма да гласуват за тях. Да, нищо, да, че ги пишат в списъците. Да, точно така е. Да, ами... Аз мисля, че Тагарев вече... Даже
Понеже стана дума за него, искам да отворя една скоба. Той вече писаха, даже вчера мина едно такова съобщение през погледа ми, че той вече си осигурил пост в някъде в структурите на НАТО извън България. Вижте, те за това правят всичко. Да. Когато вида Елена Йончева... Оплял си е кошницата. Тази Елена... Хубавата Елена. Коя? Която беше посланник в Америка. Елена... Поп Тодорова. Поп Тодорова. Видя ли я нея? Да. И още няколко, които са абонираните пропагандатори, те всички, нали, го правят, защото те са си осигурили. Те не се интересуват нито от народа си. Те не се интересуват от нищо друго, освен от собственото си благополучие. И понеже им се плаща, да. Вижте, още Ботев е казал какво представляват една голяма част от нашите патриоти. Това е менталитет. Да, за трагично е наистина. И не случайно се казва, в една дружина има войводата, знаменосеца и предателя. Да, тъжно е. Трима души, да. Нали? Тъжно е. Ами, да. Но, вижте, навсякъде има предатели. И Русия беше предадена отвътре. О, там има. Русия... Ама вижте, ние сме славяни. Ма не, навсякъде има. Наистина, навсякъде има предатели. Русия беше предадена. Даже те 90-те години имаха един външен министър, Андрей Козирев. Да, спомням си. Той се въртеше непрекъснато около Елцин, като паш. Нали, толкова мазен. Първо Горбачов предаде Съветския съюз. Предаде целият да, социалистически е. Лагер. Можеше да стане по-много по-различно. Та този Андрей Козирев при едно от многото си посещения в Съединените щати 94-та година го срещат с все още живия тогава Ричард Никсън. Ричард Никсън почина същата година малко по-късно. По това време той диктува мемуарите си. И на срещата Ричард Никсън го пита какви са сега националните интереси на Русия. И Козирев казва, ние толкова дълго се грижихме за националните си интереси, че повече не желаем да го правим. Ние се интересуваме от общо човешките ценности. Русия ще се интересува от сега нататък от общо човешките ценности. И в биографията на Никсън не съм я чела, но съм чела откъси от нея, които са публикувани в интернет. Президентът пише, че този Козирев е слаг. Тук сигурно се сещате по общия корен какво означава тая дума. Общия корен с българската дума. Слагач. Слус. Слус. Аз не говоря английски. Слаг е слус. Ама слаг ми става слагач. Гол охлев означава на руски означава плужък. Гол охлев. Тоест, в последните си дни един прозорлив политик, като Ричард Никсън, веднага го е оценил и го е претеглял. Вижте, Кисинджер даде своите съвети. Да. Какво от това? Едно поколение в момента е в управлението, да кажем, на света. Едно поколение, което само по себе си е неинтелигентно. Безкрайно неинтелигентно. Аучно. Защото това е идеологията. Обичай себе си, грижи се за себе си. Да. Нали? Не раждай, не се жени. Това е робство. Нали? Бъди така, да. Бъди. И понеже казахте и говорим за неинтелигентните политици, аз това вече не знам кой път го казвам, но равносметката на Съмърсет Моъм чета. И той започва още в началото на книгата колко е изумен от това, че от глупостта на политиците. Нали? И казва, дори той говори, защото това е Съмърсет Моъм, нали? Има срещи с високо поставени политици. Казва, и там не намирам дълбочина на мисълта. Но те вика, добре говорят. И той изразява учудване. Вика, и съм се чудил понякога, този глупав човек все пак управлява добре. Има и такива.
такива случаи, да. Но това е вярно. Какво значи? Какво значи един народ да ти се довери? Да ти окаже доверието? Ти да направляваш живота му? Нали? Да. Да, дет се казва, да отглеждаш децата му. И ти да го съсипваш, да нямаш никакво чувство за принадлежност, да нямаш никакво съчувствие към този народ. И когато ги видя да говорят за популизъм, за онези хорица, да. Които са с 200 лева или 300 лева пенсии, а са работили цял живот, или за тази минимална работна заплата, да. Каква, вярвайте ми, аз така, не съм човек, който може да убие, да. Но понякога ми се иска да ги натупам. Да, хубаво. Да има възмездие. Затова има Народен съд. Хайде да не питат толкова, какво си въобразяват тия политици, че могат всичко да вършат. Както Богдан Филов. Ми очевидно могат. Не. Защо бил разстрелян Богдан Филов? Защо имало Народен съд? Ами кой вдигна ръка да обяви война на Америка и Англия в Народното събрание? Да. А кой ще отговори за тези 4500 колко са убити, невинни хора, разрухата на София, разрушаването на София, разрушена Дупница? 3 години бомбардират България. Да. Те не носят отговорност. А кой ще отговори за... Питат го по време на съда Богдан Филов. Вие сте гласували увеличаване на бюджета и сте давали по 50 000 лева на глава. И той, ма аз не знам това. Как така няма да носят отговорност? Така как е, да. Няма да носят отговорност? А тези 100 еврейски деца от Беломорието, които лично Богдан Филов изпраща в Полша, ние може да се сетим за какво става в концлагера. Експерименти върху тях. И ние викаме, защо има Народен съд? Пак ще има Народен съд. Тодо. Предаването ни клони към своя край. Аз искам да кажа само това, че днес в популярното предаване «Большая игра», «Голямата игра», участие има и генералният секретар на Международното движение на русофилите Николай Малинов, но за съжаление не можахме да отрежем точно тази част, в която той участва. Това стана преди, може би, преди час и половина. Но ще го оставим за следващия път, когато, надявам се, господин Малинов ще гостува отново, след като се върне в България. Аз ви казвам огромно благодаря. Госпожо Робева, за вашето гостуване, за много интересния разговор. Казвам довиждане и на зрителите. До следващия вторник в 18 часа в предаването «Полюси».